Здравейте, граждани на България! Ние сме анонимните. Ние сме възмутени и крайно недоволни от работата на органите на реда, че не си вършат работата, за която всички ние им плащаме. МВР и всичките им отдели работят само по поръчки на политици, с което все повече заприличват на силова групировка от времето на ВСС. Нарушават човешките ни права и щом им поискаме сметка в съда, босовете им от парламента им гласува закон, с който да ги оневинят. Защо да им плащаме ние, с нашите данъци, след като служат на хора, които разпродават и ограбват страната ни? Възрастни хора, наши баби и дядовци, са тормозени от престъпници, киберманяци ежедневно злоупотребяват с нас и нашите лични данни, а полицията не си мърда задника, но когато народа протестира срещу мутрите от властта, там се изпращат всички налични полицаи. И докато корумпирани политици и олигарси градят медийните си и бизнес империи с парите на българския народ в крадливите им банки, МВР, ДАНС и ГДБОП, под политическия чадър на цялата политическа каста, всячески се опитва да ограничава и накърняват нашите конституционни права. Съдебната ни система също не им отстъпва по корупция и злоупотреба с правата на гражданите. Трябва ли да припомняме преялите с власт и мръсни пари Гогушева, Марковска и Танева? Или израза за кокошка няма прошка, а за милиони няма закони, който е така характерен за България? Храни куче да те хапе. Това е в момента българската полиция. Но не са виновни момчетата в униформи по улицата, а тези с костюмите за длъскавите си бюра, в МВР и в парламента. Тези, които са по улиците, са истински мъже, те изпълняват заповеди и за жълти стотинки си рискуват живота. За да превземеш една крепост, трябва да минеш през охраната й. Няма победа без жертви. И докато си стоим на топло, все така ще храним престъпни политици и олигарси. Нашият съвет към политиците и шефовете на МВР е: господа, вземете се в ръце, вслушайте се в гласът на гражданите и не си насилвайте късмета, защото това, което ще последва, никак няма да ви хареса. Хора, граждани, народа на България, излез и отстоявай правата си. Ние сме едни от вас и винаги ще бъдем с вас. Време е системата в България да бъде сменена. И кой, ако не ние, всички заедно? И кога, ако не сега? Ние сме анонимните. Ние сме легион. Ние не забравяме. Ние не прощаваме. Очаквайте ни.